Аз не знам дали ти разправих, че направих такова видео. Бях направил такова видео, къде пътувам по крайбрежната Бонн. Да, дето една щеш да има катастрофа там. Да, точно. Зам показах ли дали какво беше? Мисля, че ми го показа, да. Окей. Е, сега общо дето мога да направим пак нещо такова. Обаче колелото ти е много яко, брат. Едно време може... А то между другото, знаеш, че май е крайно, защото не може това струва 150. Що е, ако си го е взел някой богат немски дядо? Ми не, беше някакъв много съмнителен тип и съм почти убеден, че е крадено. Ами като цяло гледам го проверят. Да, като цяло като се прибрах нас, както и предполагах, той веднагически беше изтрил поста от клейна от сега, защото... Okay. Той изчака някой, нали, да... Да пише? Да пише и да изтри. И аз този сценарий, който ти сега ми каза, бях малко мислил. Чакай сега да видим дали сме към Борнхайм, Ройсдорф. Не знам, брат. Дай на бързо. Тук завихме надясно. Да, а, не бе, на Бонн. А, да, надясно го, да. Виж то на табелата се пише. 7,4 км. Аз предполагам, че има табели навсякъде, тъй че може да ги следим тях. Да, да. Ааа, защо захладня? И си влезнах до Google Chrome кеша, където ти пази някакви много шално папки и снимките на последните сайтове, където си влизал. Изрових снимките на това колело и си ги сейфнах една папка на компа, защото ако евентуално, нали, в един момент се случи нещо и... Да, да може да покажеш, че... Да. Не си го крал ти. Ами то принцип, ако не е регистрирано, трябва да видиш някакъв по рамата, защото те ги регистрират, има едни номера. А, регистрират ги, даже? Да, да. То даже е желателно точно заради поради това, да не ти подадат нещо крадено. Или по-скоро ти да не купиш нещо. Да. Ама, ако не го знаеш. Аре, да, брат. Карай го този голф, бе! Ние сме така малко като днес, двамата, тримата с коленетата, къде даха газ, ей ги бе. С шосейките. Напред, да. А, Бонн беше наляво, брат. Бонн ми го даде наляво, не знам що. Мисля, там на табелата пише наляво. Това се пускава на там, а? Не, там наляво ми го беше дал. Е, там да се върнем фактически да вземем надясно. Ай. То според мен всички пъти ще ходят към Бонн. Мислиш? Ами ако искаш мога да продължим тук, ама... Там пише Ойскирхен. Не, брат, виж, е там пише Ойския. Чай, ма. Това е за Бонър век, реално. Бонър век? О, значи сме насам. Въпреки че аз не помня, аз сме минали от така, ма. Ааа, братле, то той беше улицата, която трябваш да взем в началото, бе. Май да. Ето иде ти как, ето е фактически горната, а тази е долната улица. Да, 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 защото бъде под Румия, там. Да. Аааа, ти да видиш.
сега отиваме към Трансдорф, което не съм много сигурен къде е, но... Деси поручка, а не, не. Гробичка ли са? Гробичка ли са? Не знам, дали са гробичка. Ги подкова, дето отдават само. А, оле, видя ли го брат? Да спрем да ги видим? Айде. Ама те избяха. Хора говорят. Тук българите едва дават да говорят с овцете. Оля, виж го брат, деля как се къде. Много са сладки не са. Отиди в Кьон да видиш, те има такава градинка, къде е. Оле, оле! Нещо се фърля. Те сега дойдоха да се покажат. Не, ти си мисля, че ще ги храни. Малко не знае какво става. А? Не знае какво става. Да, да. Пътуваме един път към от Созопол за Русия човек и се подаваме, минаваме през селата и се подаваме главите през плата и прави да беше голяма простащина. Мозък и така. Много такъв глас бъдат, гърлен. Да, да, да. Да, на недоволен чичо малко. Кебе! Хайде да га! Хайде да га! Комари! Малко ти познете с много екшен, както си дете нищо не правите и изведнъж такива. Скачат такива, да. Отидете в Кьон в Етнам да милвате козлета, това е много яко. Как се казва? Аз ще питам като... В неделя, а то сега ще бачка ли? Или то... О, че може да учим да видим най-малко, ще го покажа. В смисъл, то не е такова, дед влизаш и ми гледаш отвънка. Напротив? Не, те се разхожат вътре. А значи ако е затворно, не мога ги видим? Ами... Може, ама според зависи от коя страна на оградата са. Да, да. Ама да, отим неделя, то в принцип неделя има много хора, ама сега може да няма много хора, защото е... Сега не знам дали ще бъде бачка, или то не е такова като... Абе, то се е като атракция, ама не знам. Ще отидем, па ще видим, брат. От сега наистина не мога да ти кажа ясно. Е, хубаво, добре, няма гласувам това. Чувах се дали ще гласувам в Бонн или в Кьон. Не си мисля да отида до Кьон през цялото време, за да отида до един магазин за моторни... Да, исках да видя там дали ще ми стане една каска. А, си вземеш за България. Аз... Ударах за себе си. Да. Аз им се обадих днеска даже и те ми казаха, че ще мога да ми го доставят направо в България, защото... Ай, малко е сложна историята, ама исках да отида до този магазин и в този момент сети, че то неделята няма да работи. И се отказах да ходя в Кьон и си викам, топа в Бонн с кого ще ходя да гласувам, защото в принцип ако не е Йончев, се чурих, си викам, а чакай малко, аз имам още агенти тук, които трябва да гласувам. Да, много ясно. Сетих се, че ти си тук. А тя, Славито, кога се прибираш? Аз се прибирам в четвърти баш. Хапца бе. В Кьонското. А, значи при нас. Да, като в Манец и нещо е ти. Ага. То гласуването сигурно ще си е. Еми... Да не го изпусне, ама ако видя, че го изпусне, ще трябва да бъдат чуем просто за след. Защото ние му да си гласуваме. А, добре, и тя да отида да си гласуваме, ще се срещнем с нея в Кьон, нещо такова. Ще се разберем, да? Кьонзюто? Кьонзюто го обичам. Да, аз много го обичам човек. Кьонзюто е една от най-яките, в смисъл добре, че беше той особено там. Малко преди локдауна, добре, че беше Кьонзюто, иначе тя да откача. Що, какво прави там, кой ще на... Защото е яко, защото там има кафененца, има живот, има студенти. Яко е много. Има хубав дюнер. А в Алфер да опитава ли си? А я съм от Хабиби. Хабибито. Човече! Има лев, нали, събират на страната пари от различни народности. Да, да, различни държави. Да, и пише Бургария. Абе, много там
Той Йончев ми го показа между другото. Така ли, мен Йончев ми хвали само това беше кебаб ленда, какво беше му това? Дето хапахме веднъж след това и това запознах с това Джейкоб и разни други хора. А, да. Да. В Еренфелд. Да, ама не беше средно такова, но това хабибито е повече на това. Хабибито е як, той е институция в кино. Хабибито е много популярно. Бившата не го харесваш. Така ли, що? Тя знам, защото е бившата. Бившата е бившата. Да, ето, много добър, защото е бившата. Еми, ако харесваш, можеш да... Може, това можеш да смени. Обаче ти не харесваш към Биби. О, да, яко е там. Защото се е бившата. Е, яко, че е такова студентско нещо. Да, интернационално. Пускат чалга. Е, брат, ти слушал ли сега? Добре, не е точно чалга, брат, така е източна музика, която ме много се радваше. А, брат, виж, ние сме направили за обиколка фактически. Да, Бляш? Предния път обиколахме. Да. Ама сега няма да сме на това също кръгове, или? Напротив, точно също кръгове. Е, ние само че давихме там в ляво, брат. Също кръгове. А, ние се напутахме по едни пътища, нали? А, така. Е, не бе, няма нищо еко. Да видим малко немско село. Един, че съм гледал някакви постове, защото първо в Инстаграм има някакви, дето снимат кило около бом. Тук обаче е забранено за колеле, да си гадя, че те прекъсваме. Аз ще очистаме за водите, ако не. Все? Е, ми, българи. Българи. Значи, виж, напред е Бон Дрансдо, надясно е Бон нещо си друго, а в ляво е Бон Бон. Виж ли е табелата? Да, трябваше. Те, че можем наистина буквално да направим, да вървим, да тръгнем по това и да се приберем, да, към Бомбо. По генералния път да се приберем. Но макеф, как навръщаме сме супер чул, такива караме бавно. Е, сега биричка ко? Да. А наидва да се бяхме да стървили такива. А той надясно... Ма не, той не е Бомбо. Той ма е Ойскирхен е другия. Той е като на Пловдив, я знам, кой е друг по-голям град до Пловдив? Асеновград. Да, той е като Асеновград на Пловдив. Сега, дай да въртим и сега тук. Може да бъреш, той е забърнен от колелето. Ясно, дай наляво. То снява ли да напустим? Не, да. Да. Обаче... Да, може. Ти да не го е стълкова погрешно. Да, е сега. Да, може. Не, тука няма мигач, човек, няма дявол. Ама тука виж някой се е бутурясал. Ама сама? Да, само че тук някой се бутурясал. Да, ето е надясно. Борнхайм Бон. А, ама виж дялото къде се пусна. Да, отляво. Е, сега се е там се влезе. Да. Аз съм пуснал мигача, давай. Дълга дреха, ама тъй ми е окей. В смисъл, туха ми, ама... Да. Той сега ще влезе. Май не си направил грешката, между другото. Какво е това? Не си бил, да си направил грешка, да се обречеш добре. Дялото... Ето е 5,4 км на Саса. Е, това се носи на лозето, е! Нали? В Пловдив имаме около Пловдив на лозя. И лозята се извън града точно покрай такива... Трафпост. Да, огромно. Е, ама подухва! Аз ще облекам, брат, всеки. Добре, давай.
така и свободен. Малко да, да друг път да намерим. Да. Опознай родината, за да я обикнеш. Де беше? Имаш един някакви твитчери, мисли се... Кога беше там някакви... Берлин, Токио, Таненбуш. Беше първо Бром с Кемден, не Кемден или Комптен, да. Таненбуш, да, някакви такива траш квартали. Да. Дува, човек. Вчера и оня ден беше по-хълна мача. Ти хой ли на кола? На кола. А вчера да. Да. Точно тъй бях на Хофгартен с ета смацка. И там срещнах една друга приятелка и тя ми каза, нали, оттам да си взема съдолет, че бил много як. Ние без това искахме да едем съдолет, тъй че идеално се получи. Как беше? Соло куи. Аз колко? А? Не, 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 само тук. Означава само тук. А, соло. Соло е само, а тук е куй. Само при нас. Коледа ти е на коледа, ще ти прави. А, не, бе. Стой, бро, стой, бро, стой, бро, стой. Да. Сега въпросът на къде? Надясно. Ето, бе. Бон, Бон Вест. Кое? Ти вдясно ли? Че... Е, те на редове ги седят ли? Не, тагват го Алфтер се едно. Окей. Тук правят възможно. И някакъв... Ей, пак е охите в ляло. 100 евро, 100 евро. 100 евро. Джоуи, те тръботши не охите. Да, спомнят си върка. Той се бачкаше някакви такива небен джост и бачкаше на охида и тия охида никой не ги е купил и се изсъхнали и минават пързо на ахония, дето. Да. Да. Едно е Бундес, Бундесштат Бон. Ии, пясък. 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 Ей, миш, кръката е лъг. Я кажи на плажа, къде ти мръзва пясък. Патна, едно е лупа. Мале, мале. Брат! Си чума ред ли? Да, да. Чай, че така малко видях как палаш. Аз го видях, че тръгвам нататък към това издаденото ръпче, но нямаше какво да направя вече. Че то аз нарочно ти казах пясък, пясък, пясък. Откакто съм се убивал вече един път на пясък в Бонн, много внимавал. Отива за университета един път. Закъснях за лекция и съм се забързал. И точно покрай университета, брат. Точно съм покрай университета. И там правиха някакви, копаеха нещо. Стамен минава с 120 с колелото и се чува там. Да. Айде.
на бесък се пада много гадно. Две ожулени ръце, едно ожулено коляно. Отива е да ти приказва за политиката на Китай и на Америка. Направо. Беше и най-интересното е, че като в лекция всички ме видяха, че съм кървясал. Да. Обаче никой не мога пита как си. Ти само те изгледа. Да, само те... Едва ли не е осъдително такова, що закъсняваш. Това тая кръв сега, тук ще изцапаш. Пускурчи. Ще изцапаш книгата. Гледаш, ако това е тайна, ще изглеждаш доста добре. А, да, човек, аз не знам защото всички толкова го хейтят. Смисъл, то не е... Къде? Ами наляво е центрума. Наляво е центрума. Видя табелата, а не? Тъй. И какво почна да ти казвам? Да, знам. Добре, вече. За лекцията, а... Да, смисъл едва ли нече. Съм прекъсна спокойствие. Едва ли нече ли ти няма чувства? Да. Е, което не е вярно, най-вероятно са поинтересували, ама никой не е искал да пътам нещо. Къпя, я по-полудника. Че се е колил с някакви албанци нещо. Мога да си основал файт клуб. Няма си файт клуб. Не, как? Ама преди много време, между другото... Надясно? Извинявай. Тук е лентата, бе, тук е лентата. Извинявай. Няма проблем, аз съм зато съм тук. Ама Fight Club съм гледал преди доста време и на времето много ми хареса и сега може би пак трябва да го гледам, защото нали знаеш като гледаш едно и също нещо с... през различен период от време и може да ти се стори някакъв съвсем различен. Първо съм гледал като малък, после като по-голям. Е, не, не като малък, мисля, че вече бях в университет като гледах. Интересно, интересно и съм. Да. Бах там долу алея. Да, тук малко... Малко Таненбош. Да. Ама Таненбош не е лошо, брат. Смисъл, не е най-якото, ама и не е най-лошо. Аз не знам защо толкова... Нали на времето, че е имало някакви гангстери, ама сега е доста по-обрано. Не е чак толкова опасно. Смисъл... Евентуално, като си момиче, нали могат да заговарят някакви. Ама като изключим той, е рединицата. Така сега. Трябва да стане очки в капитал. Да, той са ценив човек, защото искаш, не го знаеш къв е, той не те знае къв си. Да. Най-добре му покажеш, че не си някакъв такъв бабаит нещо, а се правиш на страшен. Да, но какво си го научил сигурно тук, защото България... О, да, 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 брат, да, брат. Как се нарича? Като се прибрах един път в Русе и една от банкерката ме запомни като усмихнато момче. Защото като ти имаме винаги я поздравявам. Анки зе! Отивам, поздравяваме, усмихваме се и тя тъй ме запълнила. Викаме, батите тук, всичките са, батите ме родите. Да. Ще кажеш, че не са. Зависимо с Германията променя, човек. И много случаи за добро. Да, да. И аз като цял понял да не съм очки, просто защото в България като се пробваш да се очки 40 пъти и те таки не ти отговарят, стига един момент спираш, защото... Офто с кома занимава сега. Не мога ли да си редя пасианса? Сигурно е най-тъпо да работиш с информация, защото не мога кай тук на информация. Да. Въпреки, че не изключвам някога някъде, някога в България това да се е случило. Да, да, да пише информация и да отидеш и тя да ти каже, не, тук не е информация. Това да не ти е информация? Това е стара табела, не гледайте. Ама дори да е информация, аз сега имам почивката и писа махат. Ела ти след половин час.
България най-трикият следобеда да решиш да ходиш да върши работа. Защото много често ги няма. Да, като са наобядвали, тижат стомасите. Вече. Да, и вече спира. Аз знам, че на много от бюрокращината не им е лека работата. Всички тези счетоводители и т.н. които работят на гише, не им е лека работата, защото трябва да се разправят с идиоти човека, ама все пак като са сложили там, да е малко по, нали, по-учтиво малко, те да знам. Все пак ти си първия кляш на хората с да. Тази институция. Да, абсолютно. И като им се озъбиш, няма да го направиш по-добре. Типични ненци, само дето не сме се спряли да пием биричка на някой дет се казва Ам Алфтер Шлос. Ам Алфтер Шлос, да. И да ядем кебапчета и когато се връщаме. Кебапчета е дьонер. Вече не се казва Донер Стак, вече се казва Дьонер Стак. Дьонер Стак. А в Берлин говорят ли му този диалект, който го има и в този Бабилон Берлин, като и. Да, обаче ето и се среща много рядко. В смисъл, когато... Подки кореняци, да. Аз един път се срещнах с един такъв, беше супер учтив, обаче пича наистина е 50% от времето и идея снях. И аз се опитвам... Да, аз от време на време се опитвах да вкарвам някакви думи, защото той е някакво такова, като да покажеш уважение, нали, към място, където си дошъл в Германия за първи път. Ама не също човек, той като почне да ти приказва и няма нищо общо. Са да седиш такъв и не знаеш той кой ти лапа. Вместо Х казват К, Икмагда. Или Ике. Ике. Икмагдас. Като питат, нали, ти лут ли си, ти казват бездуми шуги. Той мисля, че го пропуснахме, ако не се лъжа. А може и да е пред нас, да я знам. Обаче той вляво е бонската джамия най-голямата. Ето и зеленото вляво, нали го виждаш? Да. Ето е бонската джамия. Тя не е една от малкото, нали, има и други. Ама тази е така доста тузарска. Като я гледаш на уличка. Дай на центъра, дай на дясно. Бруляш трасе. Това трябва да е също като Кьолш трасе. Абсолютно. Или като Бонаш трасе. Забележи обаче, че спряла духа. Да, тук много ти е покрива. Тук е приятничко. Изречение, което никой никога не е казал. Тук ма кив кревок. Тук съм влака. В Бонн живех точно до влака. И съм свикнал на тази лек. Та ли? И аз живеех в Русана, гарата. Как малко супер много сме си играли около ренците, въпреки че беше строго забранено. И първо, ако сложиш някаква стотинка на ренците, след това е разплякана. Да, аз знам, че той не е много яко като цяло, ама... Не е яко за влака ли? Да. Така ли бе? Еми май, ама може и да си въобразявам, да знам. Ако знаех, няма ще го правя. Предполагам, никой влак не се обърнал, тъй че. От едно левче. Да, от едно левче, малко трудно. Ей, София. Това 18-то кабалното, което е пръчил. Каква? Вероятно 18-та ми беше. Да. Налагало ми се. Някой път са регионалния, като не бачка нещо. Тъй, чакай. Към по-бързов ли отиваме? Към по-бързов ли отиваме? Защото по-бързов е надясно. Да, еми, какво ти се правиш? Едем ли някакъв сладолет или не? А, ти писа един сладолет? Не, може и да не ям сладолет, честно казвам. Не така, честно. Да. Или... Ами... Казвай.
Хойлице или да избича малко в Попълсдорф може, на Ботанишка. Пострах ходиш обаче. Соколовка. Е, голяма. Може да отима център, ама не знам кой ще е отворен, кой ще е затворен сега заради утре. Ами, знаеш какво? Айде да отидем до центъра. Той май се падаше надолу. Да отидем до центъра. И ако има нещо отворено, има. Ако няма, се прибирам към откъде. Защото на по-пезо в момента то се скрива слънцето, ще духа там, ще е ташак. Не знам. Ще духа 100%. Пък иначе можем да... Я знам, ако се прави нещо, може евентално да разцъкаме малко яичко. Звучи добре. Да, да. Айде да отиваме към центъра. Да. Аз с сградата на Volkswagen съм я виждал обаче някъде. Давай напред. Тротуара. Ами аз не знам точно къде сме в момента. Исках да стигна до центъра на Volkswagen и оттам да продължа. Ти знаеш ли оттам как? Ами, изглежда ме познато, зато и гледам те малко. Примерно... не бе. Натам е Халбанхов фактически. Виж? Натам е Халбанхов, значи действително може и оттам да тръгнем. Ми да, ара. Ще го знаем. Е, оттам ще сляза само. Пусна къде за дома. Уу, че пусна мигач. Точно той се чудех. Се чудех дали е напред или назад. Ама да, назад беше. Та е? Да. Аз между другото съм идвал тук един или два пъти и аз след съм спрял безплатно. И ко стана? Нищо казах, защото стигнем далече и много правиш. Да, еми. Беше лудница. Виж сега на центъра ли са отворили новия фитнес? Мисля, че ще е най-окей. Да, да. Голфа много бяга.
Ей, то съда са след нас. Наляво ли? Ами хубаво, ще направим тъй. Да, директно ще пъем на гара. Да, that's true. Мен тази гара на много макет е някакъв хотел. Ей тази? Не, не, сега след малко като ти има една тързана. Добре, сега ще го видим. Дето бая по-яко авторската. Авторската къща. Авторската къща, да. Замах, замах, лай, кучка. Въпреки че тук си има тако суров. Нямаш. Ров. Да не го такова. Ей, дали шефа на Алфта живее в замък? Дали шефа на Алфта живее в замък? Шефа на Алфта? Ако гледам така, тя в ОВГ живее. В какво? Тя в ОВГ живее. Да, може. Може някакво. Някакво ПГ да живее горкия. Ей, това е много яко. Ей, той е, да, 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 правилно. Каква ще е това? Да, напомня. И пише Леос Бистро. Вече не отивахме на попер с този вятър по само. Малко ще имаме, дойде тук мъчен. Е, да, защото ги избегнахме. Да. Явно отива да... Брат, нека дявам, но доста места за това нещо. Отим до Соло Куи или до Айслабола? Ами той един Айслабор беше и тук отново на щата, отзад. А другия е някъде там, а не знам точно. Аз го знам, а он е там къде е. Айде отивим, защото Айсла Боя и Соло Куи са едно от друго, да видим кой е отворен. А те си конкуренция? Ами, те всичките, които са в центъра и се занимават с Одолец, са си конкуренция. Вече. Просто са сравнително по-наблизо един от друг. Е, виж, тук е този ресторант затворен. Сега дай насам. Хансим Глюк, да. Но... Между другото не е лошо за бургери. Да, ние сме точно срещу. Да, да. То другото е в Попърсдорф. Но пак казвам, не е лошо като цяло. Да, беше готвено. С братовчет ми един път май бях ходил. На един. Той е братовчет и на колко е? Той е една година, той е колко тя е. Само че живее бачка в Руса. Но ми беше измол на гости. Ходайте. Пацавим къде. Затова трябва да си купиш звънец. Аз мога да го забравих.
Въобще да го позна, да. Турците. Яко е, че си работи в Русия, има какво да се остана. Да. Трябва да има хора и млади. А, брат. Ела някой път в Руса ще видиш, че Дедина наистина красив град, наистина. Да, да, аз съм. Само мая, че всички гласуват за ВМРО, наистина. В ВМРО ли? Е, не всички, ама на последните избори мисля, че ВМРО най-много от Руса бяха взели. Да. И предполагам, защото Каракачанов е от Руса, ама то на популистка история. Ста. Жалко наистина за града е жалко, разбираш. Да, да, чувал съм, че център е супер красив. Най-както е, че центъра е голям, смисъл, той е на всякъде, да, да. Не само единият център, ами... Да. Те, има много места, където ето, кой е четвъртия по големина град, май, или петия? Пети, май, нещо такова. След Плевен. Даже май... Не, Плевен е по-малък. А, значи се... София, Пловдив, Варна, Бургас, Русе, ама мисля, че Стара Загора в момента имат по-голямо. Да. По-голямо население от Русе. Той, че вече може сме шести, ама ме е тото и... Да. А, да, его е, ай слабо. Отворено. Другото е ела сега, сме. Чакай, аз тук ще завивам моите. Аре, сам. Другото е тук вляво, като продължиш. Тук май малко не е забранено за колелета, ама... Ще сме нелегални, не? Аре, само да е не. Пиша трасме сме диска. Ти устоите с работа, ама ако нафанат колета, 60 евро ни мърдат. Верно ли? А брат, се губяват. Даже и мен са ме питали един път, тъй бях с колелото, един ме питава, 60 евро плащат ли? Ама тия... Не бе някакъв случайен пич, беш. Викам, аха, да, всъщност. И излязох човек, защото той като го казват. И... Да, да. Може би всъщност днеска му е почивният ден. И може би работи. Ето го соля куи, чакай да видя. Аля Долче Вита е тук в тясно. Не. Е там. Ето е там, там има точно трима човека. Да. Много тук обичам да си по-мък да носа. Защото аз много мразя тия малките връзки от Едека. Аз искам голямо да си направя едно табуле. А, може. Да. Не, отидам на пазара и носа кепа. Либе даме тук, либе ера. Центъра на Бонн. Може да е зимпан, тук ще пани. Да не заслабим.